Премиерът и четирима министри под карантина. PCR тестът на Бойко Борисов е отрицателен, но той е контактен с заместник регионалния министър Николай Нанков, който е с положителен тест. Почти 1600 новозаразени у нас. 59 от тях са медици. В Благоевград болничните отделения са препълнени. Гледаме да прецизираме много хоспитализациите, защото и по-леките пневмонии да ги връщаме вкъщи. И им заръчвам да се запалят свещи и да се молят Бога да не се осложнят. Съпругата на Васил Божков на свобода, след като прекара 8 месеца в арест. Много хора може би ще кажат, нека и е, нали, на богатата там. Може ли да кажа кучка? Добър вечер. Това са късните новини по света и у нас. Почти 1600 новозаразени с коронавирус само за денонощие. Коронавирус и в правителството. Четирима министри и премиерът Бойко Борисов са под карантина. Столичната регионална здравна инспекция е наложила мярката на всички близки контактни лица на заместник министър Николай Нанков, който по-рано през деня обяви, че е с положителен тест за COVID-19. Във Фейсбук премиерът обясни, че има отрицателен PCR тест от тази сутрин. Тестът е направен преди срещата му с делегация от Съединените щати, както е по изискване на самата делегация. Борисов е информиран от заместник-министър Нанков, че е с положителен тест в 16 часа днес. Двамата са се срещали последно преди 5 дни. Останалите министри от кабинета под карантина са министърът на регионалното развитие и благоустройството Петя Аврамова, министърът на финансите Кирил Ананиев, министърът на земеделието, храните и горите Десислава Танева и Севдалина Арнаудова от централата на политическа партия ГЕРБ. Съгласно заповедта на здравния министър, на карантина подлежат всички близки контактни лица на заместник министър Нанков. Същите са установени, информирани и предстои да им бъдат връчени предписания. И командващият авиобазата в граф Игнатиево бригаден генерал Николай Русев е с положителен тест за COVID-19 и е приет във Военно-медицинска академия, според източници на БНТ. Броят на личния състав с потвърдени проби в базата е чувствителна информация, обясниха от пресцентъра на Министерството, но съобщиха, че бойното дежурство продължава да се изпълнява без прекъсване. Предприети са всички мерки за ограничаване на разпространението на коронавируса сред личния състав, уверяват оттам. Ето и движението на заразата у нас. 1595 новозаразени. Направени са 9038 теста за изминалото денонощие. Това означава, че 18% от изследваните са заразени. Активните случаи са повече от 16 000, а в болница са настанени 1792. Излекувани са 235 души, починали са още 16 души. Болниците ще спират плановия пример и прием и плановата оперативна дейност в областите с заболеваемост над 120 души на 100 000 население, съобщиха от Здравното министерство. Те са задължени да разкрият COVID-зони с минимум 10% от общия брой легла, с които разполагат. В болниците в областите с заболеваемост от 60 до 119 души на 100 000 се преустановяват плановите операции. Те трябва да разкрият COVID структури с минимум 5% от общия брой легла, с който разполагат. Забраната не се отнася за трансплантации на органи, тъкани и клетки, диагностика и лечение на пациенти с онкологични заболявания, също и асистираната репродукция и ражданията. За пореден ден София отново е с най-много нови случаи. Заразените днес са с 66 повече от тези вчера. Здравните инспектори в столицата вече трудно реагират на новите случаи. От понеделник всички болници в София трябва да имат COVID-отделения, които да бъдат обезпечени и с персонал. Иначе лични лекари у нас са против идеята за домашни посещения и тестване на потенциални носители на COVID-19. Според тях това би довело до срив в доболничната помощ. Позицията идва след коментар на главния държавен здравен инспектор Ангел Кунчев, че се обмисля подобен вариант. От здравната каса обаче заявиха, че такава идея не се обсъжда. В
практиката си доктор Костадин Сотиров лекува и проследява болни с коронавирус, като им се обажда по телефона. Това му отнема поне 2 часа. Според него е недопустимо, ако трябва и да ги посещава, за да им прави бързи тестове от дома. Коя майка би си довела детето в кабинета е при лекар, който е бил в директен контакт с болен от коронавирус, двумесечното бебе, за да му направи имунизация? Ми няма да го доведе никоя. Директният контакт на още практикуващи лекари с инфекциозно болни е немислим. Доктор Гергана Николова е на същата позиция. Не подкрепя идеята за домашни посещения на евентуално заразени с коронавирус. По думите, идеята не е обсъждана с Българския лекарски съюз. Къде ще се облече? В личната си кола? Къде ще се дезинфекцира? В личната си кола? След това къде ще си облече своите дрехи? Къде ще се извършва това нещо? Как ще се случи? Как ще стане дезинфекцията, за да дойде после и да работи с едномесечни и двумесечни бебета? Колкото до направленията, личните лекари ще издават, но за бързи, а не за PCR тестове, както беше обявено. Бързите антигенни тестове са толкова надежни, така че няма никакъв проблем да имаме възможност. Важното е да ги издаваме, за да се види дали има положителни от тях, и тези, които са положителни, след това директно ще им се извършва и PCR теста. Според началника на лабораторията в столичната болница Свети Иван Рилски, направленията от личните лекари трябва да важат за всички тестове, тъй като пациентите се тестват при различни ситуации, а идеален метод няма. Диагнозата не бива да я свеждаме само до провеждането на един единствен анализ. Диагнозата се поставя след добре снета анамнеза, като огромно значение при COVID има епидемиологичната анамнеза, т.е. контактите, кога са се случили, как са другите пациенти, с които човека имал контакт. От Здравната каса обясняват, че няма как личните лекари да издават направления за PCR тестове, защото са необходими нормативни промени. Освен това, за PCR тест касата плаща 60 лева, а бързите ще изтруват около 20. А в Шумен Лекарският съюз призова медиците от доболничната помощ да бъдат задължени да работят и в болницата, за да се преодолее кризата с недостига на персонал. От седмици наред здравното заведение работи с остър дефицит на лекари. Състоянието е плачевно, лекарите са малко, сестрите са малко, изнемогват, пациенти идват и няма персонал, който да ги обслужва. Според лекарската колегия, проблем в критичната ситуация е, че няма нормативен документ, който да ангажира специалисти от други медицински заведения да се включат в лечението на COVID пациенти. В Търговище, едно от най-острите огнища на заразата, напоследък са затворени нощните увеселителни заведения за 10 дни. Забраняват се и семейните и фирмените тържества на закрито. Сливенска област забраняват посещенията в дискотеки, барове, клубове и други заведения за развлечения на закрито до 2 ноември. Не се допускат сватби и кръщенета на закрито. Дискотеките и в Перник се затварят от утре. Работното време на ресторантите и кафанетата там намалява до 22 часа. Забраняват се и масовите събития в града на открито и на закрито. Заповедта ще важи 14 дни. Болниците в Благоевград изнемогват и са пред колапс. Областта е сред първите 3 с най-много коронавирус в страната. Само за последното денонощие новите случаи са 92, половината от тях са в областния център. Отделенията са препълнени. Двете COVID отделения на Благоевградската многопрофилна болница са запълнени. От днес и ушното отделение е преобразовано. Там вече ще лекуват болни от коронавирус. Няма нито едно свободно легло и в белодробната болница в града. COVID сектора е пълен в момента на 110%. Вероятно след няколко часа са напълнени до 130%. Сега току-що млада жена я върнах, тя с малка пневмония. Гледаме да прецизираме много хоспитализациите, защото и по-леките пневмонии да ги връщаме вкъщи и им заръчвам да се запалят свещи, да се молят Бога да не се осложнят. Трима души от персонала на белодробната болница също са с COVID пневмонии. Лекар, медицинска сестра и служител от администрацията. По-сериозно е състоянието на лекаря. Към момента той е настанен в COVID отделението, в което работи. Притеснително е положението и в Центъра за спешна медицинска помощ в Сепарева баня. С COVID-19 са петима от общо 18-те служители. Лекар, две медицински сестри и двама шофьори. Бяхме веднага сложени под карантина. Преобразува се графика, има хора, които дежурат. Така че нямаме нужда за сега от допълнителна помощ. Ако се наложи, разбира се, ще командироваме от тук екипи, но за сега не се налага. Една от заразените сестри в спешния център е в тежко състояние и се лекува в болницата в Дупница. Останалите са под карантина в домовете си.
Пулмологът Александър Симидчиев коментира ефекта от маските в Панорама тази вечер. Той обясни, че те на открито помагат, когато около нас има струпани хора. Има и по-ефективни мерки, но те са свързани с по-голямо неудобство за обществото и риск за икономиката. Между 20 и 40% се снижава вероятността за заразяване, средно около 30%. Да, маските не предпазват 100%, но снижавайки с 30% един процес, който в момента в нашата държава е експоненциален, т.е. промяната на броя на новите пациенти в рамките на седмична база е около 90%, в рамките на две седмици е около 200% ръст. Намаляването с 30% всъщност е голям ефект. Драстично се покачва и броя на заразените от COVID-19 в Европа. В Италия бяха регистрирани почти 20 000 нови случая. Най-критично остава положението в Чехия и Белгия. Властите в Прага призоваха за помощ европейските държави. Страната изпитва недостиг на медицински специалисти, болнично оборудване и болнични легла. В Белгия вече действа вечерен час. От понеделник затварят заведенията. От утре в Словакия влиза в режим на частична блокада, а от полунощ в най-засегнатите райони на Гърция започва да действа вечерен час. Мярката ще се прилага и в Атина, и Солун. България и Съединените щати подписаха ключови документи в сферата на сигурността на 5G мрежата и на ядрената енергия за граждански цели. Церемонията беше в присъствието на премиера Бойко Борисов и на държавния секретар на Съединените щати Майк Помпео, който се включи чрез видеоконферентна връзка. Помпео изтъкна отлично свършената съвместна работа за подготовката с изграждането на мрежите от пето поколение и изрази увереност, че с подписването на декларацията ще се гарантира целокупната сигурност на евроатлантическото семейство. Темата беше ключова и в разговора на премиера Борисов с заместник държавния секретар Кит Карк по-рано днес. Борисов отбеляза, че светът се събужда и отваря очи за опасностите, които биха били скрити от ненадежните доставчици в мрежите от пето поколение. И този риск трябва да бъде осъзнат. Министрът Теменужка Петкова подчерта стратегическото значение на ядрената енергетика като гарант на енергийната сигурност и за постигане на целите за намаляване на въглеродните емисии. Премиерът напомни, че от миналата година до България стига втечнен природен газ с произход Съединените щати по настоящата газопреносна мрежа. Ние подписваме тези споразумения в момента, когато вече имаме инструментариум на Европейския съюз за сигурността в областта на 5G мрежата. Когато белите страни, така да ги наречеме, които за наша радост ни присъединиха и към банковия Европейски банков съюз, за чистота на финансите, за прозрачност на финансите, това доказа България, към чакалнята на еврозоната и не случайно и кредитните агенции продължават да вдигат кредитния рейтинг на България. Аз оставам на коментаторите да коментират думите и на секретара Помпео, и на помощник държавните секретари. България колко надежна, колко сигурна и колко добър партньор е на евроатлантическата общност. България е ценен стратегически партньор и тази историческа обща декларация го взима предвид. Чистите мрежи са важни за националната сигурност, икономическия просперитет и стабилност в региона. Мога да ви кажа, че България е в добра компания. Като член на НАТО се присъединява към 27 от 30 държави, които са част от чистата мрежа. Финален телевизионен дебат между Доналд Тръмп и Джо Байден. Тази нощ кандидатите за Белия дом се изправиха един срещу друг в Нашвил, щата Тенеси, а дебатът им беше по-умерен от предишния, но не по-малко интересен. 90 минути, през които Тръмп и Байден говориха за здравеопазване, COVID-19, расизъм и климатични промени. А накрая и двата предизборни лагера обявиха победа. Но проучванията и този път дават преднина на Байден. Без престорени любезности и без да се ръкуват в началото, Доналд Тръмп и Джо Байден дойдоха подготвени за битка в Нашвил, Тенеси. След като от щаба на президента доказаха, че той вече не е заразен, плексигласовите прегради бяха премахнати от сцената. Но темата за пандемията беше първата, по която кандидатите за Белия дом кръстосаха шпаги. 220 000 американци са мъртви. Дори да не чуете нищо друго от това, което ще кажа тази вечер, чуйте това. Никой, който е отговорен за това,
Никой, който е отказал да поема отговорност за смъртта на толкова много хора, не бива да остава на поста президент на Съединените американски щати. Трябва да се научим да живеем с вируса. Нямаме избор. Не можем просто да се заключим в мазето си, както направи Джо. Хората не могат да живеят по този начин. Има хора, които имат празен стол на масата си, които вечер се обръщат по навик да докоснат своя съпруг или съпруга, а тях ги няма. Не се научаваме да живеем с вируса. Я стига, той ни убива. Защо Тръмп не декларира данъците си? Има ли Байдън таен бизнес в Украйна? Кой е виновен за протестите срещу расизма в страната? Само част от темите, по които двамата си размениха разгорещени реплики. Аз съм последният човек в тази зала, когото можете да наречете расист. Въпреки че микрофоните им се заглушаваха, докато не е техен ред да говорят, Байдън няколко пъти не скри раздразнението си от казаното от Тръмп. А самият президент надвиши даденото му време с 3 минути. Я стига вече. О, Боже! Заключителната част отново беше на тема здравеопазване. Според Тръмп, Обамакер, създадена по времето, когато Байдън беше вицепрезидент, е неефективна. Според опонента му, републиканците с нищо не са подобрили ситуацията през изминалите 4 години. Хората заслужават достъпно здравеопазване. Точка. Той продължава да говори за същото, но не е направил дори една крачка по въпроса за здравеопазването. Нито една. Знаеш ли, Джо, кандидатирах се заради теб, кандидатирах се заради Барак Обама, защото не се справихте. Ако мислех, че сте управлявали добре, нямаше да се кандидатирам. Придружени от своите съпруги Мелания и Джил и без да си кажат довиждане, претендентите за Белия дом сложиха точката на последния си дебат. У нас 107 вечер на протести в център на столицата с искане за оставка на премиера Бойко Борисов и оставка на главния прокурор Иван Гешев. По традиция протестиращите се събраха на площад Независимост след 19 часа и към 20 часа блокираха движението по булевард Цар Освободител. От трибуната отново бяха отправени остри критики към правителството и бяха коментирани теми, свързани с корупцията. Към 21 часа протестиращите се отправиха към Орлов мост, като кръстовището беше блокирано за кратко. Актьорът Явор Бахаров получи ефективна присъда от една година. Това стана тази вечер. Той беше заловен да шофира пиян и другиран в началото на годината в Банско в условия на рецидив. Делото беше отлагано многократно. До осъдителна присъда се стигна късно тази вечер след 7-часово заседание. Съдът в Разлог призна българската звезда за виновен, а наказанието трябва да бъде изтърпяно при лек режим. Бахаров трябва да се раздели и с шофьорската си книжка за година и половина. Наложена му е и глоба в размер на 500 лева. Присъдата може да бъде обжалвана пред окръжен съд Благоевград в 15-дневен срок. Съпругата на Васил Бошков, Елена Динева, излезе на свобода. Тя е освободена с постановление на наблюдаващия делото прокурор, тъй като изтича максималния 8-месечен срок, в който може да бъде задържана без внесен в съда обвинителен акт. Динева е обвиняема за участие в организирана престъпна група за данъчни престъпления, пране на пари, търговия с културни ценности и корупционни престъпления. Ръководена от Васил Бошков. Елена Динева излезе на свобода точно 4 дни преди да изтече максималният срок за задържане под стража и 17 дни след като апелативният специализиран наказателен съд реши, че тя може да бъде на свобода под парична гаранция в размер на 1 милион лева. Съпругата на разследвания по 18 обвинения Васил Бошков не я плати. Въпреки това прокуратурата спази законът и срокът и вратите на ареста се отвориха за Динева. Въобще не очаквах така се разбира. Какви ви бяха очаквания? Ами първо, аз съм 8 месеца в арест. Не знам дали си спомняте. Излежах си ги класически, красиво. Както се казва, за лукса на прокурора Гешев, за лукса на премиера Борисов. Благодаря на хората, че се грижиха добре за мене. Освен от адвоката си, до портала на националното следствие Динева беше съпроводена и от двама надзиратели, с които тя се сбогува, преди да прекрачи прага към свободния живот. От прокуратурата съобщиха, че по отношение на Динева остава определената от специализирания наказателен съд гаранция от 1 милион лева. Според информация на По света и у нас, в постановлението за пускането и било записано, че гаранцията трябва да бъде платена в, цитирам, разумен срок. Много хора може би ще кажат, нека и е, нали, на богатата там. Може ли да кажа кучка? Може, разбира да. Се. Законът е за всички. Но само искам да ви кажа още нещо. И беззаконието е за всички. А с каква мярка излизате в момента? Какво пише в постановлението?
Елена Динева има забрана да напуска страната. Апелативният спецсъд пусна под домашен арест и друг обвиняем по разследванията срещу Васил Божков. Адвокатът Славчо Марков с хуманитарни мотиви. Напреднала възраст и влошено здраве. И отново на тема коронавирус. Всяка криза има и своите герои. Болницата в Силистра вече получи първи отговор на призива си за помощ. 41-годишен учител по физическо стана първия доброволец там. Заради непрекъснато увеличаващия се брой на заразените с коронавирус, освен от медици, здравното заведение се нуждае от неквалифициран персонал. 41-годишният Валери Тончев казва, че влиза в борбата с коронавируса, за да даде пример на подрастващите. Ние трябва да израснем самите като граждани, да бъдем съпричастни един към друг, защото днеска може един да от нас да е болен, утре може друг да е от нас да е болен. Ние трябва да си помагаме, за да може да излезем всички заедно от тази пандемия. С примера си преподавателят по физическо е заразил и свои приятели, които също са готови да влязат в инфекциозното и COVID отделението на болницата, за да помогнат с каквото могат. Ако те изявяват желание да работят и да доброволстват при нас, те естествено ще бъдат с нашите екипи. Те никога няма да бъдат сами с пациентите. Освен от медици, здравното заведение има нужда от лаборанти, болногледачи и помощен персонал. Кадрите, които бяха проблем и преди COVID-а, а сега стават още по-тежък проблем, защото всъщност дори да са по-малко тези пациенти, те са много тежки за обслужване. В отделението по белодробни болести работят 9 медицински сестри, от които 6 са в рисковата за COVID възраст над 65 години. Столичната организация на Българския червен кръст връчи отличие за проявено човеколюбие на доброволци, помагали по време на епидемията. 44 доброволци получиха плакети. Те са разнасяли храна и лекарства до домовете на възрастни хора, които не са можели да излизат. Отличията показват уважение към отдадеността на младежите в името на човешкия живот, казват организаторите. Само след няколко дни БЧК навършва 142 години от своето създаване. Те добиха смелостта да излязат тогава, когато всички хора се страхуваха и много малко решаваха да тръгнат така, както те го направиха, да ходят в магазини, в аптеки, да ходят до домовете на хората, до вратата, да им занесат продукти, да занесат лекарства, да занесат топъл обяд. Всички тези доброволци продължават и в момента ситуацията, знаете, в страната. Отново има проблеми с коронавируса, така че те заедно с всички нас служителите продължават да вършат своята хуманна дейност към хората. Това беше всичко по-важно и по-интересно от изминалия ден. Спокойна нощ. Още теми може да намерите на сайта на БНТ.